Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Има съгласие за приемане на бюджета, заявиха Кирил Петков, Бойко Борисов и Христо Иванов в парламента. На лидерска среща се разбрахме, че всичките казуси по бюджета ще бъдат решени. България ще има бюджет, който ще наистина ще служи на българските граждани. Селскостопански самолет се разби в района на Раднево. Пилотът загина. Има очевидец, който е близък на пилота и потвърждава. Сириец наръга с нож свой сънародник в бежанския лагер в Харманли. Каква е причината? Това са обедните новини по света у нас. Добър ден! Спешни разговори между управляващите, след като с нощи на бюджетна комисия финансовият министър се усъмни дали бюджетът ще бъде изпълнен. Днес критики към бюджетната комисия отправи премиерът Николай Денков. Въпреки решението да бъдат увеличени заплатите в бюджетния сектор, днес на протест пред парламента излязоха медици от центровете за спешна помощ. Темата следят репортерите ни Милена Кирова, Ирина Цонева и Тереза Кънчева. Първо към парламента. Какво се разбраха лидерите на ГЕРБ, СДС и ПП-ДБ? Сега от Милена Кирова. Добър ден от Народното събрание. Късно с нощи в бюджетна комисия беше приет бюджета на второ четене, но бяха премахнати механизмите за събиране на повече приходи, така както бяха предложени от финансовия министър Асен Василев. Затова днес Бойко Борисов, Кирил Петков и Христо Иванов се събраха, разговаряха. В разговора се е включил дистанционно и финансовия министър Асен Василев и решиха бюджетът, по думите на Бойко Борисов, с отстъпки от страна на ГЕРБ СДС, да бъде приет така както е предложен от финансовия министър Асен Василев. В противен случай, по думите на Борисов, правителството би паднало, а и Борисов и Кирил Петков поставиха една основна цел пред страната, а именно влизането в еврозоната. Вижте още от политическите коментари. Бюджетът е политическия закон на едно подобно управление. Ако не се приеме бюджет, който е внесен от финансовия министър Василев, то просто правителството пада. Затова ние си поставихме днеска първо като цел. Това по-добро ли е за България, ако падне правителството и всеки от нас си отстоява това, което е поел като ангажимент, или се опитаме да направим пак компромис в името на по-доброто. Отстъпих доста неща, които сме говорили, колегите се съгласиха с някои за касовите бележки на ресторантите, електронното плащане да бъде по за фирми над 100 човека. В същото време ние приехме за касовите наличности, за плащането на фишовете по електронен път, за фонда. Да, против сме, но за да отидем на по-голямата цел, еврозоната, и да не вдигнем допълнително инфлацията, ще се съгласим и ще подкрепим в зала това, което Асен Василев и колегите предлагат. Това, което снощи се случи на комисия в късните часове на деня, днес на лидерска среща се разбрахме, че всичките казуси по бюджета ще бъдат решени. България ще има бюджет, който ще наистина ще служи на българските граждани. Това, което се съгласихме, понеже е обща цел еврозоната и Шенген, че тавана за цените на тока за бизнеса остава на 200 лева. Това е антиинфлационна мярка, която ще остане, така че да сме сигурни, че влизаме в рамките, които се изискват от механизмите за оценка за еврозоната. Това, което е важно, е, че мнозинството се консолидира около решение относно приходните мерки в бюджета, които вчера, знаете, на комисия бяха поставени на съмнение. Най-важното нещо е, че ще има бюджет. Лидерът на БСП Корнелия Нинова реагира в зала, като обвини ПП-ДБ и ГЕРБ СДС в лобизъм и в унищожаване на институционалността. Вижте още. Лидерите на сглобката се събрали. И Борисов, Христо Иванов, управляващите обявяват: ами ние се разбрахме, ще има бюджет. Ще приемем това, което предлага Асен Василев. Уважаеми български граждани, поредния пример
за унищожаване на институционалността в България. Институцията, парламент и бюджетна комисия приключват с отказ на министъра на финансите от бюджет и с обвинения за див лобизъм в управляващото мнозинство. По отношение на формулата на властта, лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов обяви, че в този момент Христо Иванов разписва механизма за бъдещо съвместно управление. Милена Кирова от парламента, благодарим ти. Правителството приема управленската си програма. В началото на заседанието премиерът Николай Денков подчерта, че това става предсрочно, преди да е изтекъл законовият 3-месечен срок от съставянето на кабинета. Той отправи остри критики към членовете на парламентарната бюджетна комисия, които снощи по думите му са гласували грешни решения, несъответстващи с внесените от кабинета финансови параметри. Ирина Цонева сега е на пряката ни линия с още подробности по темата. Здравейте, академик Николай Денков каза пред министрите, че тази програма е съгласувана с политическите лидери и партиите, които подкрепят правителството в парламента и се надява това да продължи и занапред, за да бъдат изпълнени основните цели на управлението, а именно подобряване на живота на хората и бизнес-средата в България. Той каза, че за всяка една от секторните политики в тази програма има заложени ясни и точни срокове, като например за детската болница ще бъде обявена обществена поръчка през март 2024 година. Тази програма обаче по думите на Николай Денков, ако не бъде заложена и изпълнена в тези си параметри, ще остане само в сферата на добрите намерения. Затова той се надява гласуваното снощи от бюджетна комисия да бъде променено. Вижте още от думите му. Вчера на Комисията по бюджет и финанси са взети някои грешни решения, които не осигуряват финансовата рамка, която преди това беше подготвена от Министерски съвет и беше внесена в Народното събрание за решения. Имам уверенията на лидерите на партиите, които подкрепят правителството, че те ще коригират тези решения, които вчера бяха взети и ще приемат финансовата рамка така, както е подадена от Министерски съвет, разбира се, с някои изменения, които са в техните правомощия, но без да променят общия баланс на държавата, който е необходим, за да се осигури дефицита, свързан с приемането в еврозоната до 3%. Заседанието продължава и в момента. Очакваме още реакции тук след края му. Ирина Цонова от заседанието на бюджетната комисия. Пореден протест на медиците от центровете за спешна помощ. Те настояват за по-високи заплати. Организатор на демонстрацията е Национален синдикат защита, като се очаква протеста да премине в автошествие на лекарите. Повече за исканията сега от Тереза Кънчева. Здравейте, точно така. Лекари, медицински сестри и шофьори на линейки на спешна помощ от цялата страна продължават да настояват за по-високи заплати, въпреки че вчера депутатите от бюджетната комисия одобриха допълнителни средства за увеличение с 20% на възнагражденията им. Основните им искания са и за по-добри условия на труд, както и промяна на категорията от трета в първа. Според протестиращите, ниското заплащане е една от причините и за липси на екипи на спешната помощ. Но повече вижте. Шофьор, лекар, сестра, това е един екип. Хората разчитат на нас. И аз мисля, че тия хора, които работят на терен, наистина се заслужават и увеличението на заплатите и да ни се покачи и заплащането и на нощен труд, да се покачат тези купони, които се полагат за 12 часа 2 лева и не на последно място е категорията труд. Заплащането е страшно ниско. Нали, говорим като цяло. Значи в София е много зле положението, шофьорите масово напускат, защото 1100 лева мисля, че това не е достойно заплащане за 12 часов работен ден. За сега са одобрени 30 милиона, като тук влизат и в резитета и те първа ще поискаме среща с министъра, защото ЦСМП-тата са второстепенна разпределител на средства, да бъдат справедливо разпределени парите, не както минали път, което доведе до тези проблеми. Шествието на медиците премина през президентството, Министерството на здравеопазването и ще приключи пред Народното събрание.
Тереза Кънчева от протеста на медиците от спешната помощ. Селскостопански самолет се разби тази сутрин в района на Раднево. 70-годишният пилот е загинал. Той е изпълнявал дейности по обработка на оризови насъждения. С още информация включваме сега кореспондентът ни в Стара Загора Десислава Петкова. Здравейте, ние се намираме на мястото на инцидента, където се е разбил самолета. Той е извършил дейност по торене на оризови насъждения на около 6 часа и 27 минути тази сутрин на телефон 112. Неговия син, който е бил на мястото, подава сигнал, че самолетът е паднал. На мястото е дошъл медицински екип, който е установил смъртта на мъжът. Доколкото разбрахме, фирмата е наета, за да пръска оризищата. Тя е от Русе. Нейн собственик е именно пилотът на самолета. Най-вероятната причина за происшествието са ято птици, които са се вдигнали и са попаднали или в перката, или в двигателя на летателното средство. Пилотът е бил с изключителен стаж, а самолетът технически изправен. На повече подробности да чуем сега. Дългогодишен пилот. Повече от 20 години. Да не кажа и 30, с много пролетяни часове, безаварийни. Също е минал само преди 10 дни медицински прегледи в комисията, което няма никакви ограничения здравословни. В самолета му има техническа летателна годност, която март месец му е заверена и възлина за една година, но година. Тъй, че относно човека и самолета нямаме никакви съмнения на прима виста за това събитие. На мястото се извършва оглед, а разследването е поето от Националната следствена служба, която разследва такъв тип авиопроизшествие по специална методика. Десислава Петкова за инцидента с селскостопанския самолет, който се разби край Раднево. Тир предизвика катастрофа на автомагистрала Тракия в района на Карнобат. Има ли пострадали и какви са причините за инцидента? Очакваме сега да ни каже Давид Сокнаров. Здравейте! Инцидентът стана около 9.30 часа в района на 316 км от автомагистрала Тракия. Тира, превозващ скрап, който виждате в момента, е пътувал в посока Бургас. Тук изненадващо е пукнал гума и вероятно заради по-високата скорост шофьора не успял да овладее превозното средство. Врязва се в двете предпазни мантинели, влиза в насрещното и удря три коли, пътуващи в посока София, след което се преобръща, виждате, напреки на пътното платно. В болницата са откарени общо 4 души, тримата шофьори и един пътник. Те са в контактно състояние. По първоначална информация, вероятно са само с фрактури. Автомагистрала Тракия в частта от пътен възел Карнобат до пътен възел Странджа остава затворен и към момента. Обходният маршрут е през Карнобат, Петолъчката, пътен възел Странджа, автомагистрала Тракия в посока София. Вероятно доста време ще остане затворена, тъй като в момента тече оглед на место происшествието. Тук трябва да дойде и специализирана техника, която да премести тира. Оставаме тук на място. Давид Сокнаров за катастрофата, която затвори автомагистрала Тракия. Убийство извършено в регистрационно-приемателния център в Хармали. 35-годишен сириец е наръгал с нож смъртоносно свой сънародник след възникнал конфликт. 21-годишният мъж е починал на място. Убитият е с хуманитарен статут и е пребивавал на адрес извън центъра. Тепърва ще се изяснява защо е бил в лагера. 35-годишният сирийски гражданин, който е кандидат за беженец, е задържан. Възникнал словесен конфликт. Този конфликт прераствал в размяна на удари с пръчка, в резултат на които АА паднал на земята. Тогава РМ го пробол с нож в областта на дясната плешка. В резултат от прободната рана АА починал на место.
Темата за евентуална промяна на националния празник от 3 март на 24 май стана повод за коментари в кулоарите и декларации в пленарната зала. Какви са политическите аргументи за и против от парламента, обобщава Николай Минков. Добър ден. Докато лидерите на управляващото мнозинство в лицето на Бойко Борисов, Кирил Петков и Христо Иванов предпочетоха кулоарите да защитят виждането си, че 24 май трябва да е новият национален празник с аргумента, че това е безспорна дата, на която ние празнуваме славянската писменост и култура, то Възраждане, Левицата и Има такъв народ в декларации от пленарната зала защитиха позицията, че 3 март трябва да остане национален празник с аргумента, че на тази дата България се връща на политическата карта на Европа. Вижте. 24 май е изключителен празник. И даже, вижте, няма спор по това. Има спор дали да е този, онзи или друг. В духа на българската конституция трябва да има знания, писменост, култура, образование. Ние трябва да дадем завет на нашите деца, че само през образование, култура, писменост, просвета, България може да просперира. По отношение на 24 май въпросът не е за една или друга страна, за едно или друго разделение, въпросът е за България и как самите не искаме да разкажем нашите деца. 3 март е не просто национален празник на България. Той е символът на българската свобода. Той е денят на свободата. Да, при нас свободата и независимостта се различават и някои умели политически нечистоплътни спекуланти си позволяват да използват този факт и да пипат с мазни, мръсни пръсти българската история и да се гаврят с нея. И вие, уважаеми, или може би по-скоро неуважаеми колеги, сте склонни да жертвате всичко родно, за да докажете своята правилна политическа ориентация, както вие го говорите, и за пореден път да сложите на коленки, пред кого вече сигурно и вие не знаете. С цялата си българска и славянска душа и с целия си евроатлантически разум не мога да разбера къде е проблемът в 3 март. Можете да променяте празниците, достатъчно много сте, но не може да промените историята. А в декларация, пак от пленарната трибуна, от Продължаваме промяната Демократична България, призоваха спешно посланникът на Руската федерация Онас Митрофанова да бъде извикана в Министерството на външните работи, за да обясни преди дни думите, произнесени в заместника председателя на Руската дума Пьотър Толстой, по адрес на българския национален суверенитет, касаещ руски граждани, които трайно пребивават на българска територия. Николай Минков, благодарим ти за тази информация. Силен пожар е избухнал снощи в двора на болница в Букурещ. Причината е гръмнал трансформатор. 110 деца са евакуирани и преместени в друга болница. Няма пострадали. Румъния също е в плен на опасно горещо време. В районите, където е обявен червен и оранжев код, железопътният транспорт се осъществява при специални условия. Влаковете се движат с по-ниска скорост, интервалите са увеличени. Най-тежко е положението в 30-40 годишните влакове, където климатичната система не работи. Заради високите температури има ограничения за движението на камиони между 10 и 20 часа по скоростните пътища и магистралите на Румъния. Над 40 са вече загиналите в пожарите, обхванали Средиземноморието. Повечето от тях са в Алжир. 4 са жертвите в Италия. Гърция се готви за нови евакуации. Огън опасно близо до населени места и ваканционни курорти и хиляди евакуирани по цялото Средиземноморие. 3 души загубиха живота си, попаднали в капана на горските пожари на гръцкия остров Евия. Вчера загинаха 2 пилоти на 27 и 34 години, след като самолетът им, участващ в гасенето, се разби. Намерено и тялото на животновът. Днес продължават евакуационните полети на туристи от горящите острови Родос и Корфу. И днес в Гърция остава предупреждението за опасни горещини. Разрастващите се пожари в Сицилия принудиха властите да затворят летището в Палермо. 2000 души са евакуирани. Гасенето е затруднено от силния вятър и сухата растителност. Имаме нужда от хора, дори извикахме служители в отпуск. В момента на терен са 50 екипа, които помагат на пожарникарите.
Португалия гори планински район в природен парк близо до популярната туристическа дестинация Кашкайш. В гасенето са мобилизирани повече от 600 огнеборци и 189 пожарни коли. Самолетите, които също участват, е трябвало да спрат през нощта. За сега не се съобщава за пострадали и щети. Страхуваме се, че огънят ще достигне къщите. Тук са само храсти. Опитваме се да помагаме, доколкото можем. Бързо разпространяващ се пожар на испанския остров Гран Канария принуди властите да евакуират стотици местни жители и да затворят три пътни артерии. В гасеното са включени хеликоптери. Най-голям е броят на жертвите на пожарите в Алжир. 34 има души, от които 10 военнослужащи, погълнати от пламъците, докато помагат за евакуацията в провинция Бежая. Огнена стихия и в съседен Тунис, където се е наложила евакуацията на 300 жители на крайбрежно село. А у нас код червен е обявен за 7 области в страната, предимно в Югоизточна България. В Пловдив, Стара Загора, Ямбол, Хасково, Сливен, Бургас и Русе температурите се очаква и днес да са над 41 градуса по Целзий. Индексът там за пожароопасност е много висок. 145 пожара само за денонощие са гасили пожарните екипи в страната. При повечето от тях са горели горски треви, храсти и стърнища. От противопожарните служби предупреждават да сме изключително внимателни заради сухото и горещо време. И за финал продължават усилията за спасяването на голямо стадо китове, заседнало в плитчините на Западна Австралия. 51 от китовете са загинали тази нощ, но спасителите се борят за живота на останалите 46 морски бозайници. Подобен инцидент се случи край бреговете на Шотландия по-рано този месец. Масовото засядане на китове не е необичайно за Австралия и Нова Зеландия. През октомври миналата година около 500 кита загинаха край архипелага Чатъм. Учените все още не могат да установят причините за тези трагедии. Още новини ще откриете на сайта ни bnetnews.bg. Усмихнат ден! Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News!